Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате. Този път е малко по-специално. Вие се намирате в София, Флорида. И това не е просто YouTube канала на Кърбовски, а е телевизионен мост между София и, Пло... и Пловдив, ще да кажа. София и Флорида има малко разлика между Пловдив и Флорида. А... Моят приятел Денис Ризов е във Флорида. Здравей, Денис! Здрасти, Марти! Как си? Чуваме ли се? Когато чудо! 7 часа разлика, някакви 8-10 хиляди километра между нас, 3 дена на път с Камили и в същото време ние с тебе можем да бъдем заедно на една маса и дори да си сипем по едно уиски. Много добре, супер изглежда. Аз съм много доволен, защото аз съм ти голям фен, Март, ти знаеш и откакто ти тръгна YouTube канала, за който ти толкова много, нали, е, така охкания пусна в ефир... А, искам ти кажа, че такива като нас, които нали, да гледат постоянно, предпочитат да си в YouTube. Представям си, ако отидеш в някои от трите национални телевизии, какво от това, да го излъчваш в момента, ще мога да гледаме ние, зрителите ти. Знаеш ли, ще ти кажа нещо много лично и приятелско. А откакто съм в uh, YouTube, въобще не ми се псува. А като съм в телевизия <сък> национална, нека си много отвътре така ме напъваш. А сега, съм много обран. Не мога да разбера защо. Като никой на мен натиска, и аз няма нужда да ругая. Как си другарил? Ти какво, с какво, се занимаваш там? Аз ще задам първи въпрос, защото съм нали, много важен журналист. Естествено. Какво се занимаваш? Аз се занимавам с а, интересни неща. В смисъл, да, правя някакъв бизнес, иначе аз, понеже съм възрастен малко по-голям от теб и съм пенсионер, така да се каже. И какво правят пенсионерите? Отидат в Флорида. Нали? И аз съм пенсионер в Флорида, който седи тук. Имам някакви фирми, занимавам се с, дистрибуция на, на козметични продукти в България, в Сърбия и в някои други държави. имам офиси в там 14 държави. Ако беше някой друг, щях да съм залят с черна завис поради една проста причина. Той е малко по-голям от мен, вече се е пенсионирал, вече е във Флорида, продължава да му ври бизнеса. Освен това си е направил студио, което, за което ние само може да мечтаем. И той ни помогна сега този всъщност мост да се прави с неговите възможности, плюс тук е едно наше нещо, някакъв Black Magic сме, взели. И аз смятам, обаче, че не му завиждам, а напротив, смятам, че Денис е един от стълбовете на демокрацията в тази държава, защото от малък от кравай, когато отваряше магазини и продаваше жици, до сега той човек прави каквото си иска и го прави с усмивка, а не така, нали, жално и оплакващо се като мене. Нали? Но те такива са натюрелите. Той е американски натюрел, аз съм явно съветски натюрел. А, Денис, драги, Кажи, а, това, което... Също ти къде се намираш точно в момента? Това е Флорида, кой е град? Тампа? Град Тампа. Тампа, Флорида. Аз дойдох тук на екскурзия. Да През 93-та година дойдох на екскурзия. Жоро Козмов ме доведе с група други българи на така наречения бизнес-трип. Нали? И да. намерих се с ни млади хора, почнахме да работим това на това. 94-то дойдех на световното, като бихме Мексико и аз викам край отивам. Отих в посолство, даваха ми слава Богу виза. Между другото, много пъти са ми отказвали виза американците. Но напоследък, нали, после дъщеря ми се роди тук 99-та година и сега съм постоянно пребиваващ. Нали? Не съм американец, българен съм си, защото всички викат, а то отиде там и нали, а той не е отишъл никъде. Както знаеш, преди няколко месеца видяхме в София. Да. Ама това е много хубаво. Ако мога да се кажа, че имам пример за успешен човек, това е Денис Ризов. Не за друго, не за парите, а за лекотата, с която този човек се отнася към живота и бизнеса. Това е. Тук вече имам черна завист, защото такава лекота тук в България няма. Добре, драги, аз имам един такъв политически въпрос. Няколко политически въпроса, защото ме много ме интересува какво се случва в щатите. И ще те използвам тук като наш стрингер. Абсолютно, даже може а, да кореспондент. Какво? Кой, кой е президент в момента на щатите? Байден или някой друг? Това ми е много важен въпрос. Така, по сним, наречени... малко и, и ми кажи, какво се, какво се говори? Аз мога много да говоря по въпроса, защото съм запознат. Тръмп му викаше слипи Джо Байден. А, не се а събуди още <laughs> за зрителите на Карбоски да каже. продължава да спи човека. А, сега не знам. Ако искаш, мога да в три изречения да ти кажа по принцип какво смятам за американски президенти, защото то тръгва много отдавна. Значи имаме много успешни президенти, демократи, републиканци и така нататък. Според мен в последните години американците не им върви много на президент. Значи като се почне от Джордж Даул Буш, където се случиха всичките неприятности с непострадачите, с войните в Ирак и така нататък, който не беше поне по моите стандарти не беше такъв американски президент, като тия, които бяхме свикнали да гледаме преди това. Нали, с, нали, след това дойде Обама, първият черен президент. Нали. Изключително пак не е в стандарта. Нали. Изкара. След това дойде Доналд Тръмп. Доналд Тръмп на мен лично много ми харесва, даже аз съм му фен и така нататък. Имам някакви контакти с него, с партията му, с синовете му дори. Uh, и, и след което дойде този човек възрастния, Джо Байден, по една, така, по един спорен начин, въобще, американското общество за първи път започна да прилича на българското по няколко неща. Първо, uh, има разделение в американското общество, още от времето от 16-та година, когато Тръмп се кандидатира за президент. И <coughs> от, от тогава има едно разделение, което много причина на българското. След това... Започна така, лично моето мнение да се втвърдява малко по този въпрос, когато от демократичската партия започнаха да говорят за, а, за социализъм. Не за социална не, те казаха, Дай, са да, сега да правим социализъм тук. И, а... Само един момент искам да подчертаем, този момент в скобата, тук искам да отворя. А, ние сме с теб деца на социализма. Няма да се лъжиме, и между другото до някъде вече се гордея, като гледам на какво прилича демокрацията. Но не съжалявам за социализма, де? Да. В този смисъл, току-що чухте, че Денис Ризов ви каза, в щатите американските демократи говорят за социализъм и открито става не за социал-демокрация. Нали? Да, да, открито. Какъв и... социализъм? Какъв, какъв сега е социализъм? Те, те, ами какъв социализъм? Такъв какъвто си го представят. Значи, сега аз не вярвам, зрителите твоите или моите, или които и да са занимавали и да са чели Маркс и така нататък и, и, и нали, за самодоволния бюргер нали, трактатите не са така широко известни на зрителите, които ни гледат мен и тебе. Но mm. те така набързо споменаха, че ще социализма, след което много ги така, републиканците много остро отреагираха на самата дума. Защото нали? той, естествено, не става въпрос за този социализъм, в който аз и ти сме отрасли за съвсем друго нещо. А макар, че, прино, когато yeah. ни говореха на нас за комунизма с теб едно време, казаха, че няма да има пари, което е абсолютно постигнато в Америка отдавна. Тук пари няма. Значи, ако, ако, някой ти каже, дай 100 долара, знаеш, в този еврейски виз, един време отишъл при не еврей и казал, дай ми 100 долара. Той каза, съжалявам, имам само 60. И той каза, добре, дай ми ги, ще имаш да ми даваш 40. да, това така. Какъв социализъм усещаш? Да. Тоест, това, за което те говореха в смисъл, че нали, искат да направят социализъм, те надали си имали преди това, което ние с те сме преживяли. Обаче пък другите го приеха много директно и мен ми е случило много хора тук, американци, да, му... да казват, бе, кажи, бе, кажи на тия хора за какво стават дума. Ти си живял в социализма, нали? нали, не би трябвало да говорят по този начин. Но аз мятам, че това е просто как ти кажа, грешка на езика, те нямат много думи за, за този тип общество, в който ние с теб сме живели, опитаха се да употребят социализъм. И пак повтарям, социализъм не, е, не е нещо така подобно. Но, но специално това със социализма много бързо отмина. Вече не, не строиме социализъм в Америка. В момента не е социализъм, но. Ти знаеш, и, знаеш И все пак някакви характерни черти на този американски социализъм. Знам, че няма да е като наши и те имат нещо друго предвид. Но мога ли да предположа? Примерно, свобода на абортите, свобода на смяната на половете, всичките леви университети, които говорят за Маркузия и за това, че и, и примерно зелен такъв социализъм или комунизъм, много, много да се пести енергия, да не се къпеме. Това го имаше точно и в нашия комунизъм в края на краищата. Така какъв е горе-долу? Как, как го разбирате и кой как го обяснява? А, всяка от двете водещи политически сили го разбира по свой начин, значи едните въобще не го разбират, те не искат да го разбират, а другите си представят някакви неща, по-скоро социална а, демокрация и така нататък. Но а, ти много интересни теми зачекваш, сякаш си гледал нали, тук локалните телевизии. Тук има няколко основни въпроса в щатите, които са важни за хората, които живеят тук. Нали, това са бортите едно. Примерно аз а, имам познати семейства. Тук е много малко от моите приятели имат по-малко от три деца. Това е важно да се каже. Това ще подкрепи една твоя теория, че ние намаляваме и ще изчезнеме. Нали, Гледал съм да. се, достатъчно, за да го знам. Да. А, а, това е една много интересна тема. Примерно тук е семействата на хората, с които аз работя, близките ми хора, примерно те имат три или четири деца. Повечето са по, 4, по но почти всички са поне три. И а, това са много набожни хора, макар че а, те ходят на църква всяка неделя, но, но включително ходят на някакви църкви, които са просто локални. Аз съм ходил на църква с моята а, една, една моя колежка Стейси, която с нея семейство ходи всяка неделя на църква, и в една църква, която беше в нещо като физкултурен салон, някакво голямо помещение. Верно, имаше един кръст нали, отвънка. И когато аз стих на църква, аз си представях, ние сме източно православни нали, християни, възпитани сме в храмове от нашия тип, каквито са в България. Аз стих в един физкултурен салон с много столове и отвънка пред него имаше много маси. Отидах на църква и гледам сцена, барабани, бас, китара, клавири и и много се очуих как изглежда. Първото ми впечатление беше как изглежда. След което дойде някакъв пич с къси из с хавайска фанелка, който се казва свещеник, който дръпне една весела проповед, нещо каза, да живее там всичко окей, okay, джиз, това, джизус онова, при което грамне една китара и дойдеха едни момци и почнаха да свират някакви страшни господ пачета и той стана концерт. След което и свириха 5-6 парчета, всички ги пееха, защото знаеха тестовете изпяха последното, най важно там някакво. не съм много запознат, но изпяха всички дружно някакъв страшен госпел хит, след което всички излезнаха навън и изпръскаха 3-4 Бив, uh, какво е бе? Uh, 3-4 животни изяда. Телешко месо? Да, да. Абе много, суфра голяма беше и примерно 2 часа по-късно всички добре нахрани с вяра в Бога и утрешния ден си отиваха да си почиват. Защото те тук много работят. Тук се работи страшно. Значи, като някой ме пита нещо за Америка, и аз това се опитам да му кажа. Америка е много хубава държава, всичко е прекрасно, обаче трябва да. Ако искаш да живееш тук, трябва да свикнеш мисълта, че много се работи. Много. Да. Те не знам дали им остава време да пият, както тук се кърка, пример. Ими, пият, но пият в петък вечер вече. в събота вечер. Неделя изтрезняват и в понеделник са на работа. Да. Ето това, е, това са темите. За какво се карат американците? Можаха да оцеля едната, за аборти според, нали така? За едните, че за чисто така консервативно християнски иска да се забранят абортите, а другите са вече леви, бих ги нарекал, по Маркузе и стават и, и много държат да има аборти, моето тяло е моя избор. Нали? Това е при вас така се Голяма така част от средните американци, особено тия щати от Мидуест и така нататък, типичните американци, те по принцип даже те се пазат за, те, те, те не правят секс преди да се Голяма част от тях. Тоест, темата за абортите по-скоро е в, на, на места, където е малко по-отворено обществото. По големите градове, тук има мегаполиси, много знаеш. Да. Но, това да, това е един въпрос. Е... По кой се спори, когато има избори в щатите, това е единствения момент, в който хората по някакъв начин се интересуват от политика, и това е не повече от, може би, две-три седмици нещо такова. Тоест, средния американец изобщо не го интересува политика, или поне не му е как да ти кажа в ежедневието, давам ти пример с войната. Примерно, когато започна войната в а, Украина, имаше а, това, което аз забелязвам като човек, който живее тук. Примерно в супермаркета, като отидеш, като си плащаш сметката накрая, винаги те имат а, а, един такъв, а, как да кажа, навик да, да даряваш пари за нещо. И примерно тогава, като почна войната, имаше голяма акция нали, да дариме пари за украинските деца. Но в никакъв случай това не беше някакво политизиране или нещо, което да... Как ти кажа, да много леко минават тези теми в, в главите на, на средния американец. Не е политизиран дори преди избори, малко се гледа, нали, получаваш някакви листовки в почтата, естествено. Но, но не е по-сприняло, като говорим тук за войната, с изключение на хората, които тясно специализирани се интересуват от това какво става там... Обикновените хора по-скоро... По-скоро... Да, не е хубаво, знаят, че не е хубаво. Против това са, каквото са им казали, че Русия е лошата. Нали, и така нататък. Те това го знаят, но те го приемат по един много спокоен начин. И са, да не кажа нещо, което да излезе прекалено... А, как да кажа? Прекалено да, да звучи, но... А, по същия начин... Гледаме как е свършил някакъв матч, при по американски футбол или по хоки. Виждаш, че нещо става да, и така нататък. Няма го, това политизиране, няма, няма тази крайност, която е, е има у нас. И може би би каза и в Европа. България в това отношение. Да, обаче, е, у нас, чуеме, у нас има една идея, и хора казват, че Америка е едва ли не е пред разпад, че там има две много сериозни разминавания, течения, които че няма да се разберат едва ли на американците, поради проста причина, че вече никой не прави капитализъм и наистина се прави социализъм и, и старите американци или тия Средния Запад, не знам кои са, традиционалистите, се опитват дори, не, не знам доколко си прав, при положение, че дори по време на изборите пред Белият дом имаше жертви, брат, че това кога е било, никога не е било въобще. Значи, това не нещо... беше по време на изборите, това беше доста след изборите и... Да. и това беше по-скоро заключение, което потвърждава правилото, за което. Но, но само ти кажа, че на въобще няма никакви въпроси да се разберат американците за какво да се разберат, и така нататък. Това, това го има в главите някакви хора, които или не живеят в Америка, или примерно, наблюдават и искат да кажат нещо, което те мислят, че трябва да убедат, ти, които ги слушат, и така нататък. Искам само да ти кажа: аз мимо, пак да потвърждавам, пак да искам да повторя, че съм, бях фен на Тръмп 16-та година. А, uh, говоря съм с много хора, които не че разбират политика, но поне знаят за какво става дума. Нали? Интересуват се много. Uh, тогава мислехме, ми, че нещо се промени. По времето на Обама, след това по времето на Тръмп и сега по времето на Джо Байден, моят живот не се е променил с сантиметър. Абсолютно същото е всичко. Всеки си бачка това, което си бачка. Никой въобще не го интересува кой е на власт. Идва някой на власт, ми идва. Той не съгласен си, не ти гот. Много предпочиташ други, обаче продължаваш да си ходиш на работа и си вършиш нещата. Да, да, ама тук има и друг въпрос. Американцът Скот Ритър, с който аз интервюрах, той каза, че американците като общност вече имат и една идея за богоизбраност, за това, че те са най-важните. Че... А освен това, вие сте далече от всяка война, това е прекрасно. И може би наистина няма за какво да ви пука за Украина, докато тук при е на 300 км войната и ние ще се избиеме само заради идеята кой е прав, кой е почнал, кой е крив, кой е на кого служи, кой е на кого е слуга, кой откъде е взел пари. Тук е кърваво, ако после ме питаш нали нещо мене и за България. Искам да ти кажа, че американците, в момента обучават украински персонал. И това е една от първите украински военен персонал в Германия го обучават. И това е една от първите новини в момента в, нашата, в нашите новини, по нашите телевизии официалните. И, и, това е доста изтръпващо за всички нас, защото тук има пророци, които предричат ядерна война, в която Америка няма да остане суха. Какво мислиш? Само а, за ядрената война с две думи. Ако има ядрена война, няма да има Европа, няма да има Европейска част на Съветския съюз на Русия сега и няма да има Америка. Тоест, тук въобще не става дума, не знам дали забеляза, че в, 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 в рамките на тази война има едно такова неписано разбирателство до къде може да стигат видовето оръжие. Тоест, аз не смятам, че има каквато и да е опасно от я, ядрена война. Въобще никаква, според мен. Така, от тук нататък се връщам назад към началото на въпроса. Защо, примерно, обучават да речем, украински военнослужащи в натовски бази, без значение дали са в Польша, дали са в Германия, дали са в Штата и така нататък. Значи, да. При условие, че те им дават техника, значи, те танковете и самолетите не летат сами, и танковете не... тук трябва някой да ги, да ги кара тия танкове. <laughs> Тоест, ти Ама не можеш... ти си малко над тия неща, първо няма танкове, американците отказаха Ебрамс да им дадат, и в самолети, въобще няма и не е говорено. Така че, като кажеш танкови самолети, да знаеш, че Добре. Е, просто това е малко не, не, повърхностно аз... казано, разбираш. Не е повърхностно. В момента, който а, ние тук чуваме, че американците ще дадат самолети на украинците, тук много хора настръхват, нали? Сещаш. Значи, аз веднага ще ти кажа защо го казах това изречение. Въобще не е повърхностно и, и, не, че съм мислил по въпроса, обаче. А, а, първо, не знам ли помняш, при няколко месеца всички казаха, че няма да дадат оръжие. След това почна да дават оръжие. Нали, установки, артилерийски а такива противосамолетни установки. Не знам как се казват. Не съм част, Аз бях не. сързочник. Не съм бил като те в ракетни войски. А, гледал съм, гледал съм. Нали. Та, а, те казаха, че няма да дават и тежки машини, пък изведнъж почнаха да дават. Говорят за те, имам предвид и, и Европа и Штатите, и въобще НАТО. Нали. Ние да не забравяме, че ние сме част от НАТО. Ние сме тия също, които дават. Нали. Ще ми... Ние давахме, давахме, да. Давахме. А, да, сега, след това казаха, нали, казах, че няма да дават танкове, както вие танковете са по платформите и пътуват. И обучават едно хора, обучават ги, защото нали, те трябва да работят с тази техника. Ние с тебе се опитаме mm -hmm. един разговор да проверяме и половин час, нали, настрояваме някакви неща тук, нали, за да се получи. Да. Представи за военни е, машини и така нататък. Тоест... А, Денис Братко, много трълово. Много делово отношение имаш към, към войната. Това при нас тук ние леко сме притеснени да го кажа по мекия начин. Ти имаш някакво делово отношение. Даваме танково, обучаваме е и то е трябва да се бе. работи. Ние Мар... е трябва разорък... Практично бе, не е делово. Практично е. Да. Значи непрактично да, е да, да, си скъсаш нервите и цял ден да спориш с някакъв друг човек а, кое е правилно, кое е вярно, кое не е вярно, какво ще стане особено, защото аз не знам някой от вас да е... петричката врачка, вече не е сред нас. Нали? Тоест, а, да. ако, ако си практичен, аз какво забелязам в българите, нали, сега аз съм интервюирания. Така, забелязам да. едно страшно объркване. Между другото, в тебе лично го забелязам абсолютно също объркване, което забелязам в повечето а, жители на България, република България, които си живеят там. Аз също съм от република България, просто се случи, така че в момента не съм в София, където съм по принцип. Значи, има една, две, три неща, които ти четеш статистика, каниш е, е, хора от агенците и така нататък. Българина, средно, ако може, въобще. Аз много мразя такива въобщения, но, но българите по принцип са много за Европейския съюз и НАТО. Това е безспорно. Над 60% от одобрението yeah. гледам и аз статистики и така нататък. Тоест, те са абсолютно сигурни, yeah. че това е пътят. Избраният път е това, че ние сме европейци, част сме и географски и така нататък от този съюз. От друга, страна, от страна, на нас детството ни е минало в социализма, както говорихме по-рано и, и... При условия, че ние нали, имаме някаква такава не много практична, но така дълбоко душевна привързаност към Русия, към освобождането от турско робство и така нататък. Българина. Много... Непрактична е, съгласен съм, обаче си е душевна привързаност. Ти не можеш да, да го разкараш това нещо. Значи да не забравяме все пак и соте години пропаганда ни. Нали? Все пак. Защото нали? тя не е, не е малка величина в този разговор. А, и малко или много е, е, е важен компонент в настройките на. На българския народ. Да. Тоест, при условие, че са силни хората, че искат да, да, да бъдат част от европейско семейство, част от НАТО, като много важна нали, компонента в защитата ни от каквото и да е, не е изключително трудно да, просто да си направиш сметката, ти искаш това, какъв е пътя, осъществие или какъв си, да си следваш просто пътя. Няма голям голям смисъл от а, разсъждение по въпроса, спорове. Не, по, през това време не, не си свършваш работата и, и няма производство. Няма производство, няма продажби, няма продажби, няма продана, принадена стойност, няма принадена стойност, нямаш пари. Толкова е просто. Не е толкова просто, Денис. Много ми харесва направо с любов, те слушам. Как така с лекота, отново той е с лекота и усмивка, нали? Обаче представи си тук, ние сме свикнали да се осведомяваме и да имаме демокрация през 90-те и нулевите години. Слушахме всякакви канали. И руските бяха забити най-накрая, никой не го гледаше и никой нищо. Обаче, не знам как и при вас, и това е питането, по едно време се появяват тия от СЕМ, съвет за електронни медии, и казват, забраняваме руските канали. В момента, който в нашия фейсбук българския пуснеш нещо, което е информация от ТАС, нали, информационната агенция на руснаците, Фейсбук те почва да те режи и почва да те докладват. Тук, тука се играе на такава доносническа игра, където тия прогресистите, които са проамериканци, започват да ковладят тия традиционалистите, които са проруснаци, примерно така. И, и се почва една битка, се в детската градина, мерене с кюфтета, разбираш, мерене с супа. Това го обяснявам по веселия начин, но аз ти казвам, тук ще почнем да си изядеме. Сега си съобщавам ти какво става. Аз го виждам, в този смисъл питам, в Штатите така ли е? Забраниха ли нещо да се говори за Русия, про Русия или не, не просто за Русия, а каналите комуникационните забраниха ли? Ми те хората се местват от Facebook в Telegram. Не са много, които се преместили, но наистина, ако искаш да водиш политически разговор, трябва да се преместиш в руския канал вече. Мартин, Ник... никой не му пука тук за тия работи. Бе. В смисъл, какво? Дали са ги забранили, не са, не знам, тъй като деца вика не ме интересува много. Аз а, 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 да, аз смятам, че Джон Смит, нали, средния американец, той нито е гледал руска телевизия преди войната в Украина, нито има желание да гледа по време на войната, нито ще има желание след Така да беше няко... и при нас. И така беше и при нас. Ама тук ви вас... е забърнат... Добре, Вие вие какво знаете за няколкото войни в Африка? Примерно, какво знаеш ти за войната в Етиопия? Значи нищо не знам. И затова в един момент така ами... обърнаха нещата, че в един момент, ако в войната в Етиопия, нищо не знаехме нямаше лош, сега в тази война се окаже, че има една и свръх лош. Той е унтермен, той е много лош и той е руснак. И той трябва да бъде убит. И това го говорят не американци, забележи. Това го говорят нашите, а, как да ги нарека, а, на, на хранилката на американците, наши хора. Значи при условие, че ние сме малка държава, сме избрали сме на някой на хранилката, дали сме на хранилката на Русия или сме на хранилката на Америка, те да разберем, просто трябва да се запитаме най-практични, в коя че ние има повече храна. Айде така го кажем. Тоест... Ти сега мене откъде ме включваш? От, от Тампа, Флорида? Н нали не ме от Сочи? Тоест аз съм си направил да. извод, е, моя, моите изводи и съм се насочил на там, на където съм преценил. Ако а, Айде за миг си представи сега, как си изговориме, За миг си представи, че е, всъщност ние обърнеме палачинката точно обратно. И сега сме с Русия и, и освобождаваме Украина. И аз и ти в момента, което въобще... Да. Нищо не зависи нито от мен, нито от теб по този въпрос. Но, но да речем, че можем да освобождаваме. Да да и решили сме да, да разсъждаваме по този въпрос сега. В смисъл, представи да. си го това, върни се с социализма и ще видиш точно какво би могло да бъде. То е, тоест, при условие, че ние нямаме достатъчно е, е, топки, така да се каже, все, все пак съм метал. Нали? Като нямаш топки да, да се справиш сам с живота си, с ситуацията, да произвеждаш достатъчно, да изнасяш, да имаш кинти, да имаш армия, за да можеш да нали, спасиш от евентуално нашествие на който и да е, тогава ти трябва да избереш някаква страна. Това е, за съжаление, нали, лошото случай. Има и хубаво. Значи, има много положителна страна, защото, примерно, България се оказа изключително важна държава не само в геополитически план, ами просто като, като народ. Значи ние сме постигнали много неща. Отделно, аз съм 3 години, аз 19-та година дойдох тук за повече време, прекарвам по-голямата част, не съм върнах България около 3 години нещо и през това време въобще не се интересувах от нищо. Нито знаех кой кой е, нито изпуснал съм събит 20-та година и умрука на президента, съм изпуснал ППМПДБ и така, въобще не знаех какво е това. И сега, при няколко да. момент, като реших да, да правя подкаста си, върна пак предането, в тази му форма вече, започнах така активно да слушам и да гледам, да видя какво става. И какво ми направи впечатление на външния човек, на човека, който не е там и така Страшно много време се отделя, много усилия се отделят, изключително много нерви се отделят. За да, за, да, да. се разсъждава по въпроса кое е правилно, кое не е правилно, кое е вярно и кое не е вярно, вместо всеки да седне и да, да, бачка по въпроса да излечеме полза от тази работа. Това не е тайна за никой, че когато има война, нали, има преспределение на благата. Примерно, защо Америка е световна сила? Предполагам, че дали не съм гледал и в твоето предание това. Значи след Втората световна война са подписани договори, където става ясно, че основната валута във всички държави ще е долара за... за как ска, Това да запазват... А, абе, външни дългове, всичко е в долари. Тоест, в момента, в който ти ги печаташ тия долари, има причина печатани долари въобще не върват Съединените щати. Те са из, за износ. Това е голямия експорт на Съединените щати. Долари се печатат, палета и се пращат. <coughs> Тоест, в, в, в тоя дух Искам да кажа, че това а, положение не е от вчера или от ойния ден. Това е от а, mm -hmm. затвърдено, подпечатано и подписано след втората стойна война. Във връзка Вре. с Али, сега обаче ти това, да, да ми да. върнеш въпроса. Да Питаме какво виждам аз тук по същия въпрос. Сега, война, политика. В по да положение съм, защото начин. ти не знаеш, ти не следиш мене, аз те следа много добре тебе. Аз имам много въпроси да те попитам и и, ми е изключително интересно. Значи, първо, дай да почнем от това, как ти премина от национални телевизии в YouTube, Patreon и така нататък. Ти в теб аз видях, искам да те попитам следното. Аз видях в теб едно страшно огорчение от тази работа и едва ли не, че нали, политически система в България, е, нали, някак си качели сте спряли, което може да е верно. -а. Нали, Тоест, имаше огорчение. гледах ти, а, примерно, бой... Боже мой, не съм предполагал, че някой ще покани в сен, по какъвто и да е повод, но видях го и това. Прег... <laughs> Прегледах 6, се рада много, ако беше там. Може нагад... да направи много с повече момичето от преди педана и така нататък. Но, а... моят въпрос към тебе е, примерно, ти разбираш ли как тази случайност и цялото това нещо, как без искате пратил в а, изключително водеща позиция спрямо от другите журналисти. И че ти в момента имаш YouTube канал, че това е бъдещето. Значи, Вярвам, че 5 години никой няма гледа телевизия. А ти ще си направиш. напред. Значи, в момента, в момента, момента моят приятел Денис Ризов ми обяснява българската пословица, всяко зло за добро. Не, не ти го обаче, в... ти... това ми казва, че е много готино да съм в YouTube да? и няма за какво съжалявам. Сигурно е така. Въпросът е, че а, сме свикнали да работим с бюджети. Тук няма бюджети, не мога да правим това, което искаме. Това и учи въпросът е, на кого предише Карбовски да показва човешки истории, защото аз... Знам. Избягвах политиката в голяма степен. Знам. И според мен, някой се разсърди по един и друг начин и реши, че а, да се показва обикновения, обикновения български провал, което ние правихме в голяма степен, макар че показахме и успешни истории, но те се тълкуваха превратно. А, някой да показва българския провал, може би няма нужда. И в момента няма нито едно предаване в България, а, което да показва обикновен българин, обикновена съдба, освен тия, които ги питат нещо на 3 марта нали? и, и говорят стихотворения. Тук не е обидно. Просто а, аз съм си мечтал като тебе на това място да има същия пазар и да се гледа един рейтинг и по този рейтинг да се казва ето толкова струваш или не, махай се, ти вече не струваш. В случая у нас... Беше написано срещу Витис на бившия унгарски ресторант, една велика фраза с големи букви по капаците на стария умрел унгарски ресторант, пишеше Бог е пазар, пазарът е Бог. Това не се случи в България. И аз за това тук ти завиждам съвсем черно, защото ти си на място, където всеки си где работата, всеки си прави някакъв бизнес, знаете си границите, и нищо не е. А, и, и всичко върви. И много малко неща са забранени, Или ако се забраня е ясно защо. Тук да. у нас ние вървим към провал поради една проста причина. Според моята теория, тя е простичка. Нашите подлизурковци, които се подлизурстваха на, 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 на комунизма, техните синове сега подлизурстват по един изключително безгръбначен начин на американците. И не знам защо, но американците, наколкото им се надявах и ги обичам, те не помагат много тази економика да дръпне, да се поопратне нещата да има. Ние разбираш и всичкото дома, вече М турски. Това са тия реплики, ги знаеш. Почват да, да говорят за затваряне на Найцко на и почват да говорят за затваряне на тецовете. И тук това са хиляди и милиони хора, които не знаят как ще живеят. И тук аз със сигурност не обвинявам американците. И, и просто искам да, да обясна а, тезата на Денис. Ние Спираме да работим, докато се караме заради, заради американците. Точно. Ние преди се карахме и заради руснаците в голяма степен. Да. И си доносничихме, нали? Но в случая не съм съгласен с твоята теза, че където е по-голяма хранилката, там трябва да отидем. Ще ти кажа защо. Защото ние веднага трябва да отидем на руската хранилка, поради една проста причина. Американците нямат никакво намерение да направят едно предприятие като АЕЦ у нас, а руснаците си го направили през 80-те. Ама те. Не разбираме го... хранилка ни трябва директно да, да скочиме на, на, на руската хранилка. Да, да се разбереме. Ние, ние, те не са го направили, защото много ни обичат. Те са го направили, защото см, см, сме били част от техния блок. Нали? Няма значение, имахме полза Денис. не говориме за рентабилност да. и за прагматичност. Това, че ние произвеждаме нашо електричество в момента, ние не им го продаваме на тях или те нещо да ни го дърпат по някакъв начин да ни смучат. Така е каначе. Така, сигурно, са, понеже те, те са имали полза, разбира се, но сега. Това е предприятие, което произвежда. И в един момент, като ти кажат, че смеят горивото, окей, нека е американско. Ама, те ще ми гарантират ли къде мога да сложи отработването? Ето и дреболи, които се занимават. Не, не са дреболи, не, не, това са важни, И най-страшното, и последно ще затворя, извиняй. Хм. Моите колеги спряха да го работят това. Спряха да го работят и тази тема не мога да излезе. Между теб и мен ще излезе, защото сме в YouTube и сме на американска територия свободна, а на наша територия, братко, журналистиката умре. Мога а, сега Чуда са колко назад да се върна, за да го обясна това, защото аз имам обяснение и то е конкретно, изключително просто. Значи, само ти кажа, не е само Мартин Карбовски, който, който в момента не е в националния ефир, а е в YouTube, макар аз не да смятам това за прогрес. И смятам, че това е много добро начало и че ти си напред спрямо другите. Забежи къде са, примерно, останали журналисти добри от това поколение. В националната телевизия в момента има няколко журналисти, обаче самите телевизии, според мен, те излъчват трите едно и също нещо. БНТ е, те единствено малко се отличава. Но къде има добра от този тип журналистика, който ти правиш? Значи, примерно, аз гледам от тук седа, гледам по всички възможни канали. Имам Нетера, имам YouTube, имам всеки варианти да гледам българска телевизия. Виждам една качествена такъв тип журналистика ежедневна, как се казваш, аз забравях. Публицистика, извиняй. Значи, виждам качество да. на публицистика. Тук сега, трак. Аз виждам качествена публицистика на места, на които не съм очаквал. Примерно, ти ви едно има едно нещо. Знаеш ли го? Там има един, да. е въпроси, където там са бената Бенатова, Светла Иванова и така нататък. Изключително, да. е, Също махна. изключително качествена журналистика. Тоест не си ти. Нали? А, а, не, а, просто сега, тук вече се връщам много назад. Връщам се някъде още малко преди 89-та година, защото аз имам една теория, която съм излъчвал в моето предание при години, за чалгата, за чалгализацията, за, за това, че когато в една държава никой не мисли за образование, нали, разбираш и за култура, в тази държава ти какво мога да очакваш? Очакваш Примерно практическите хора, които имат качества, дигат шапката и отидат някъде. Първо, Второ, защо дави... никой не мисли за култура у нас? Защо никой не мисли за култура у нас? Да, да каже ли? Да, Защото в да време. времето, в първите години на прехода, а, всички, всички решиха, че бе, а, първо всички са свикнали някой да инвестира в култура. Ти казваш, защо американците ни простроят атомна централа? Защо те трябва да ни строят? За... Айде, ние си построим атомна централа да направим конкурс. Не, да те няма да ни разрешат. Строители. Те няма да ни разрешат. Ама няма да съм убеден. Защото сме сложили сложили така, че да, да ги питаме. Защо трябва да. Нали? ние сме в Европейски съюз, да кажем на французите, постоят на атомна централа. Те владеят. Могат, да. Да. Може. Да. Ако пак ще се говорим за атомни централи, руснаците са ни построили, ама те до ден днешен ни продават горивото и ни я поддържат. Тоест, това също ни си оплащаме, да не мислиш, че те така даром ни, ни, ги пратят Нека да ти кажа, понеже се че зачекваш образованието, само да. ще отворя пак една скоба. Образованието у нас се ръководи от около 2-3 хиляди нпо -та. И там стана огромна беля. Огромна беля, аз обвинявам а, нашата отново сервилна българска кост, която просто заедни пари и започна да налага модели, да маха разни неща от учебници. Тук вече не искам да споря кое е патриотично, кое е важно, кое трябва да остане в учебниците, какво да учиме. Те вече не учат. И това се случва и, и по отношение на социалните дейности започна да се развива такъв момент. Всичкото заместник министър и подзаместник министр са хора от разни НПО-та. И тези НПО-та отново и отново се хранят с американски пари. И тези се доказват пред американските си господари. Днеска в а, Грузия се сбиха в Грузинския парламент поради една проста причина. Определена консервативна част от Грузинския парламент иска да наложи закон, а, който да, да, да обявява за чуждестранни агенти всеки, който получава финансиране отвънка. Може, си културна организация, но щом правиш а, пари отвънка, те идват, означава, че си чуждестранен агент. Работи си, но поне да те обявиме за такъв. Леко про-русско е това и те, руснаците го направиха, доста зловещо го направиха. Те се сбиха в, в, в грузинския парламент. Тие уж прогресивните, които искат отвънка да взимат не и да прат не пеота и да влият на ситуацията, те се сбиха с, с, с другите. И се оказа, че без тия организации явно не може империята, да не речем американската, тя не може да, да влияе на федератите си без тези организации. И ние тук жестоко пострадахме, аз съм, аз съм за вракнати организации. Вместо да работя с тях, защото значи, че аз съм либерален човек, всичко, всичко, мода на целият прогрес би трябвало да, да ми е близък. Но аз ги виждам, че те не правят нищо за тази държава. Както се срива образованието, така се срива и социалната система, така вече не можем ние, журналистите, да влеземе в дом за сираци, да влеземе в затвор. И това вече е голяма беда. Седиме тук в едно студио и аз не смятам, че това е голям прогрес. Но щом ти казваш, искам да ти вярвам. И тук въпросът е страшно сериозен и аз се надявам, че разбираш, не обвинявам американците, не обвинявам тебе, не нападам никого, но това е първата част, която трябва да се промени. Нашата, нашия щупен гръбнак, който някакви хора вземали там 50 хиляди долара и тръгнали веднага да правят промени в нашето образование в една държава, която все пак има училище от 200 години. Марти, е, сега... Марти защо да. се вземали тия, е... не ПО, даже, не знам, кое не преди, са на организация ли, значи значи? Организация, да, да. Тоест, това са частни сдружения, така ли? Да. Да. А, да. имам един много тъп въпрос към тебе. Тие не е защо са вземали пари от тия хора? В смисъл... За добро. Нали, знаеш, че пътя към АД е послан с добри намерения, но това... Е, аз бях съгласен с тази идея. Нека да влиза добри примери отвънка. Но те в един момент започват да, да, ти знаеш за какво се говори, за какво се бори лявата ни наша партия, БСП в момента. Ми тя се бори срещу Истабулската конвенция. Отново някой от друг се отрегна да обяснява нещо за джендери. Ми цялата пара отива в свирката, Денис. Ти знаеш какво правим ние? Ние в България се бориме да няма джендер образование в училище. Това и вие не сте го решили или сте го решили вече. Ще има ли там при вас? Ще да ти дам пример веднага от, може би, преди седмица или дестина дни, или две седмици, не си спомням много. А, излезна едно пак нещо от, така, от сферата на постановлението, както в България има постановление. И постановлява се нещо. Излезе една идея в всички туалетни в училищата в Америка да има дамски превръзки, тъй като част от, част от учениците, които са, така да се каже, родени от мъжки пол, обаче те имат женско самосъзнание, и трябва да имат тампони за тях в така, мъжките туалетни. Добре, и един, бе, един известен треньор по... Ми, футбол... Ги Само ти кажа, да, това е много смешна история. Има и такива и тук, естествено. Давам го тук пример подобен. А, и пример един треньор тук по футбол, много известен, коментатор в една от а, големите спортни телевизии, каза, че не е ложен да, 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 да сложим примерно и такива... А, а, с слама места, защото, примерно, ако някой се чувства кокошка, да има къде да снесе, макар че ясно, че няма как да снесе, нали? Тъй като не е кокошка да. най-малкото. И, и да. те го, значи, страшно го нападнаха и беше голям проблем тук. Тоест, естествено, такива идиоти има навсякъде. Нали? О, това... и ти ги приемаш невинно и смешно. Не, а не, тук, не. Ги в момента да. те взеха властта. Ти преси си само тия да са на власт при нас. Абе, виж, това властта при нас е много. Първо, много зависимост е равно на малко а, участие във властта. Тоест, ако ти зависи от някой да, да ти плати образованието, ще трябва да, да слушаш и да папкаш, така да се каже. Защо не си направихме... Знаете, толкова милиарди зададаха за какво ли не е в тази държава, а образованието при не Дайте да седнат някакви малко помни, да, да се да го измислят, да, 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 махнат нуждата от пари на тия НПО-та, да ги направят малко по-български, да ги финансират с част от всички тия мангизи. дори от Европа. Като ни правят пари, нали ние ги харчаме тия пари. Те не ги харчат те. Те се харчат целево. Това се казва целево. Хубаво, значи. както едно време получахме трактори, от, от Съветския съюз и те целево отиваха веднага на нивите и в кълта да урат и да строят новия живот. Много е тъжна тази Обаче работа, в момента знаеш. ние не говорим за производство, а говорим наистина за една обърквация. Аз съм абсолютно либерален на, на тема джендър и кой както иска да се чувства, Стесна. но наши как се объркват и деца, и възрастни вече, и журналисти се объркват. И най-добре да не говорим по тази тема, ти продължават да си работят. С, има си, има, си, цял там фонд, норвежки или как се казва, и те работят с, с много пари. И тук Дай да махне политиканството, да говорим за, за нас, за нашето поколение. Това са едни, ние бяхме и сме, надявам се, едни хора, които, щогоде, можеха да коментират всичко. И в един всеки започна да коментира в тази посока, чисто политици, където започна да му харесва. Примерно, ние с Ножи сме правили а, егоист. И бяхме най-либералните либерали на света. В смисъл, аз покрай егоист станах либерал, разбира се. Винаги ще му давам предимство на него. Но от друга страна, в момента ние с Нойжи не си говориме. Ти си, разбрах, че си говориш с него, поздрави го, нали? Аз няколко пъти му се обаждах преди 2-3 години да, да се виждаме. Не намерихме време. Но, но сега не му се обаждам. По една проста причина. Аз не знам какво си говоря вече с, с Нойзи. А, а и през цялото време се, тук се разказва, има един разка за, за щупения разговор ние не сме можели по мъжу си да си говориме. Да, защото се появи нова идеология, тя след че либерална, страшно прилича на комунистическата и някой трябва да им го каже на, на, тях. И ако в Америка на вас ви е весело и смятате, че се справите и продължавате си гледате работата, докато раздават тампони за момчетата, ние тук изчезваме, нямаме производство. Эм, политиците ни стават все по-дебилни. Не знам дали си виждал как говорят политиците, но те говорят по-лошо от Бойко Борисов, новите политици. И освен това, имаме тежки съмнения, че ни вкарат в война. Това се опитам да ти го кажа. Ти разбира се, може да кажеш, бе, няма страшно, няма да ни вкарат в война. Не, но осещането... Няма, от откъде да знам нали, тия работи, обаче... И аз няма откъде да знам. Само ти кажа, че в... аз не съм много съгласен с това, че, че нямаме производство и че, и че, сме зле и така нататък. Искам ти кажа, че да, по макроекономически показатели, които аз гледам така едно към геотер, защото не съм специалист, а, Последните години, примерно, има, има, примерно, последната година много е нараснал експорта. 40%. Да, значи ще ти кажа, войната, Казанлък, Арсенал и всички военни предприятия работят като луди. Но пък ще ти кажа и друго. Ние нямаме дори правителство, което да реши спекулата. В момента на Кило Кашкавал има 120% спекула. Това, което наричахме вериги и мечтахме за големи супермаркети, в момента се окаче че производителят го плаща Хикс, а ние го обнажават два пъти по 2,5 по Хикс. И в момента държавата се две години установи къде идва инфлацията. Идиотска работа. Не, ние това нямаме това. държава, която се грижи за нас. Денис, основният ни проблем и с това завършвам е, че ние имаме държава, която се грижи за американците им слугува. Което ми е много обидно, защото не трябваше така да се случва. То се случва точно както слугуваха на СССР. Нелепо слугуват. Нелепо. Опашки. Моята теза по въпроса е, че е, има начини това да не е така просто. Смисъл, има. има. начини. Начин, начините са българите да спрат да философстват, да спрат да се карат и да ходят да бачкат. Да създават блага, да, да си увеличат. Как могат двама човека, които са скарани да бачкат? О, как ще стане сега? Абсолютно може. Как да, ако примерно Нойзи е, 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 за тампоните в... Нойзи, извиня, обичам те. Ако примерно един либерал е, е за, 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 тампоните в туалетните, аз казвам, това е излишно и се почва тук една крамола, една борба за тампоните в мъжките туалетни. Давате туалетните на организации, която се разправя с училищата и тя го решава вътрешно стопанско. Защо ти и нози трябва да занимава с тампоните в училищата? Ето, давам ти конкретен пример. Ми сме, Става, ние сме журналисти, бе. Денис, не значи... забравяй, че сме журналисти, занимаваме се с тампоните. Дай, да, да, не аз много искам малко си по това въпрос за журналистите. Защото по принцип, журналистите са за това да отразят нали, всичко как, така както е. Нали. Примерно, да. ти също не си така много е, как, супер е, как, като темида. Нали. Ти показваш нали, ти, това, което ти смяташ за... И това е нормално. Ти си добър журналист. Да, субективен си, да гледам, Добре, приемам. Не да, много. Е? Не, не, не много. Не си много субективен. Ти си по-скоро моя гледна точка, че леко си обиден нека си на телевизията, на обществото, на американците, на руснаците, на всички, че не е така както беше. Тот цветът върви напреде, променя се динамичене. И ти е между другото. Не, золото... ние не вървиме напред, Денис. Не, Кое Кой как... върви напред при нас ме, човек. Кажи Ама... ми една Дигнали сме промишлено производство, защото продаваме куршуми на, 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 украинците. Това е първи напред. Ей, каквото да продаваме, дигнали сме, дигнали сме. Няма лошо. Пенсиите са, дигнали са пенсиите, макар с политическа. С помощта на заеми, да, заеми. Ти си голям оптимизъм, човек. Не съм оптимист, бе. Аз трябва да поживеш не, не. малко тук. Да, да се разменим. Аз ще се занимавам малко с бизнес на кинкалерията ти там в Отбори да Ти ела тук да, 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 да поработи с телевизиите. А ти, също, той също е дисидент, между другото, защото той също не е поканен в момента. Изтекла му е договора, те не го канат. Защо? Не, той, не, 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 се не, не. Каст... Само ти кажа, аз имах, а, имах разговори за това да си възобновя моето предаване в национална медия. Няма каме коя, но имах такива разговори. А, и, и аз казах, вие сте луди. Бе. Никой няма да отида в BTV, нова телевизия или в БНТ. Не съм луд, ти, брат. То? Ами защото... Защо? Защото, Марти, тенденцията не е натам. Тенденцията е все по-малко хора да гледат а, а, тия три канала и все повече да гледат твоя канал. И дай Боже, и моя mm -hmm. някой ден. Тоест, а, тенденцията е хората... Само е... при едно положение, Денис, ако не ни забранят, защото има възможност, е този разговор да не се хареса на някой. Може Сем, да, сем да, да получи закон от парламента, който е много либерален, да получи закон, че Сем ще, ще определя съдържанието в YouTube и от тук нататък нас модени да няма. Ето това. Ми, аз път, веднага мога да ти кажа, че ние мога да минем в V-Box 7. А, значи нас не, ние сме като водичката, Марти. нас не мога да ни махнат от пътя. Ние не. като сложиш голям камък пред едно поточе, този обикаля камък и, и то отива накрая надолу и се влива в реката. Никой не може да ни каже. Нас... Има един ден, в който поточето изсъхва, уморява се, да, да се, умира се пол, полудява почва да ми да смисъл. Това е, че не може не е въпросът, е, да правим то слабо между телевизиите. В момента, в който телевизиите не ни искат нас и ние отиваме в YouTube, в момента, в който YouTube не ни иска, ние отиваме в VBOX7. E Ако VBOX7 e не иска случайно, тогава ние създаваме аз и ти една платформа и, и, купуваме 18 сървъра, слагаме е тук в Тампа, Флорида, където СЕМ няма абсолютно нищо общо с работа. Слава, много ми бе. харесва това план и аз съм за. Обаче това е емигрантски план, човече. Трябваше да сме на власт. Аз не съм емигрант, бе, Марти. Какъв емигрантски план? Слагаш сърби, добре, дай ще Том, Щом плащаш данъци в щатите, значи. Аз и в България плащам повече данъци. Бе. Ясно бе, ясно. Въпросът е, че щом там, там ти върви, а тук не върви. Не, бе, аз съм избрал тук, защото просто ми писна по едно време. Значи, пак да се върнем на културата и на чалгата. Чалгата проповяд, да. проповядва лесен живот. Там всички се возят на Rolls-Royce, и не ходят на работа и, са, и си живеят райски и къркат шампанско по едни плажови и ебате кеф. У, нали? вас, е, о вас е така. Ема няма, няма такова нещо. Бе, нали? Дай да, да кажем. И това са 25 години вече. Да не кажа 30. Значи тия да. хора, те са предсакани вътре штрак в главата и край. Разбираш ли? Момент, искаш ли да кажеш, че ние водиме тия войнички помежду си, защото не ни се работи? Има и такава теория? Може не, би? не, не бих казал. А, голяма част от хората, не че не искат да работят, те смятат, че това не е неправилно да работят. При условие, че ние... Нали, при е, приятелка или приятел е в роло рой и кърка шампанско на брега, защо аз да работя? Брат, аз не съм луд. Тоест, цялата не. тази чалгаджийска как да кажа, посланието там... Философия. Посланието е, че там няма работа, няма учение, няма никакви лишения. Значи лесен живот и то, лесен живот, нали... За всички жени в България са толкова нагласени и направени? Да много ги хареса Кърбовски, защо? да плати сметката. И те, колко и работа там, колко? 20 минути? Аз колко? не съм такъв кошкач, е. както иде. Да? да, бе, не ти де. Не кърбоски, Денис. все та, некой друг. Не, което, некой, да. който, има пари. А защо мъже? Да. Значи, да, не казвам, че женица са проститутки. Казвам, че има не. такъв подобен не. уклон. Защо, мъжете са обратното. Те, значи, в ли си тарикат или си блък? Няма нищо средно. По средата няма никой, брач. Тарикат, Бълък. Да. Защото трябва да работиш между тарикат и бълък. Развиш, по е работник за тарика трябва да си умен или да имаш е, познати фризисов, да речем. Нали? Да. Бълък всеки може. Значи, те смятат, че бълък е то, който примерно спре. Аз ми случва, нали знаеш, аз карам хуи коли. И спирам на една пешеходна да. пътека и, и, спирам, защото така съм научили тука. И някакъв, да. който чака да пресече, сигурно 18 коли са минали При това и аз спрях и той минава път и казва да ба, майката да тяба. И аз сега почвам да с се чудя защо защото съм спрял и, и, и аз знам, и питах Нойзи, за кой се става и той нещо ми го обясни. Той е виж сега сега. Значи, ако му беше минал през кръка, той вече тъкът се върне във къща и ще каже на жена си, жена, днеска един, ама е огромен ербаб една черна кола, голема мина през кръка. И аз оцелях. И кеф. А, а, сега какво ще кажеш? Кажа, един тъпанар спря и аз минах и отелих една майна. И, и, той ще изплува. Разбираш, той ще е голямата работа. Да. Докато е такъв менталитета, той идва от според мен. Не, че съм хеви метал, ай, аре плюме Не ми харесва тази теория, тя е все по-либерална и може би и нойзи е на нея. Вие почвате да обвинявате народеца, що е такъв, не, Не, Как ще обвиняваме народеца? А, а аз не, не. не видях дали му се даде възможност на този народ да подскочи малко по -висок. Не, не, не го изкривяваме, не обвиняваме народа. Обвиняваме... Примерно аз обвинявам медиите. Аз обвинявам Слави Трифонов, до някъде дори Маги Халаджиян обвинявам. Обвинявам Никото Парев, обвинявам всички тия хора. Сега, адски тъпо е да обвина независимите продуценти. Те са независими, защото нищо не зависи от тях. Те хората си гледат рейтинга да. и правят неща, които са харесни на хората. Но, а, но правителствата от първото до последното, от Иван Костов до не знам кой е на власт даже. Не, че ме интересува кой ще да е сета. Президента Въпрос... е на власт. Абе, това защо така? Аз трябва да те питам ти работи, бе. <сък> Как президент? Значи... Като няма редовно правителство, да, бе, президента знам, назначава негови хора да управляват. Добре, бе. <сък> да. Ми той, виж, ако а те го прожават, се дърлят ти тъпанари, прешили тикви парлам... в парламента, им викам аз. Не има прощава, ти е с коса. Но а, докато прешили тикви ти ти в парламента, не могат да се разберат нали, и кой, защо и сещо, кого няма да се съюзи, до тогава американците дават по 50 хиляди долара на НПО-тата. До тогава нашите деца ще учат а, това, което им кажат някакви хора, които нямат никакво отношение към тях. До тогава ние ще работи. Прегледа ли си сметката за сметките, ежедневните? Всеки месец плащаш ток, телефон, сипваш си бензин в колата. Всичко това да. е чуждо, копеле. Всички тия сметки, които всеки ага. българин плаща всеки ден, отиват. Да. Ако сипеш в ОМВ, значи отиват в Австрия печалбите. Ако сипеш в Шел, отидат в Холандия. Ако сипеш в Лукой, отидат в Русия. А, а, тока, като го платиш на тази фирма, отива в Чехия, на другото отива в Австрия. Като си платиш, водата отива в Еди, къде си. Разбираш, всичко. В Франция е... отива. В нека и те да вземат някой лев. Нали, е, да, това, го това го, направиха, нашите водачи. Това, това е. го направиха политиците българските, които също така наречените кашета раздадаха всички огромни ежедневно носещи приходи от всеки един българин бизнеси, собственост на чужди държави и на чужди компании, които им дадаха ама толкова малко пари, че жестоко маят, че не съм влезнал на време политиката да, да взема и аз некои. Политик. И да не продавам а, от моите кинкалери или каза. А, да си, да, примерно, да си, е. да си, е така, си пуснем и си говорим под съден междуто. Това па не е лоша работа. Седиш и говориш, копе. Никой не ти е дал мутика да копаш. Какво искаш? Абе, много е номорително ти кажа. Но, Искам да, да те питам е нещо и аз. Два-три въпроса. Няма ти Само бара. да, каже да, да, си кажа моите редовните неща, защото Айде, да, ние се да, издържаме да, от нашите продуценти. А, може ли, и... може, ли извиняй, може ли, извиняй, може ли да направя нещо за теб в момента? Стой, извиняй, да. имам, имам изненада, копе. Извинявай.